Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая, но днес няма да се усмихвам на вас, защото новините са малко повече от притеснителни. Защо Африка се разделя на две части? Защо Етиопия се пропуква? И защо в Кения се образуват много големи дупки по земята? Наистина, в Африка са започнали много странни природни явления, приятели, които досега не са били наблюдавани. Защо? Според вас, защо Африка се разделя на два отделни континента? Това официално е потвърдено от НАСА и вече НАСА ни го казва, приятели. В това видео ще чуете много интересни факти относно Боливия, относно Африка и много интересни факти също така за това, защо самата Земя се разцепва на две и защо скоро може да има и нови континенти. Аз съм Айхан Фая, приятели, и добре дошли в моят канал. Този видеоклип съм сигурен, че много ще ви хареса, много ще е интересен, но по-важното, ако и вие сте на това мнение в края на видеоклипа, бих се радвал да се абонирате с камбанка за моят YouTube канал. Благодаря ви, приятели. Сега ви желая приятно гледане. Днес сме свидетели на една от най-големите промени на Земята, която се случва точно пред очите ни. На африканският континент се е появила огромна пукнатина, която се разширява с всяка изминала минута. От НАСА също така прогнозират, че тази пукнатина ще предизвика едно от най-големите наводнения, на които сме ставали свидетели през последните няколко века. Защо се образува тази пукнатина в Африка и какво е причинило? Как ще се отрази това на Африка и на други части на света? Дълго време Африка беше един от най-интригуващи континенти в света. От разнообразието и племената до изключително обширна дива природа и минерални ресурси. Този континент изобилства от изследователски интереси за изследователи и учени, но сега той предоставя нещо още по-интригуващо за учените. Нещо, което никой никога не е предполагал, че би се случило. Континентът се пропуква и разпада. Гигантската пукнатина, която се отворила в Кения през 2018 година, продължава да расте, разширявайки се все повече на юг. Огромният брой от геофизици са стигнали до заключението, че тази пукнатина се дължи на континенталния разлом под повърхността. Източноафриканският разлом се простира на повече от 6000 км, като обхваща пространството от Червено море на далечния север до Мозамбик на юг. Тектоничните плочи в този регион се раздалечават. По-конкретно сомалийската тектонска плоча се отдръпва от намибийската тектонска плоча, която съставлява по-голямата и по-стара част от нашата планета. Но това разделение започва да се формира много отдавна, още през септември 2005 година. Пукнатината се отваря в района на Афар в Етиопия и бързо е привлякло вниманието на геолозите. Това, което е още по-загадъчно за тази пукнатина, е връзката й с изригването на вулкана. По това време вулканът Дабахабу в Етиопия е изригнал, но изненадващо магмата от вулкана не е излязла на повърхността, както обикновено се случва. Вместо това, горещата магма е била отклонена под земята в континенталния разлом. В последствие, когато е започнала да се охлажда, тя се е разкъсала на повърхността, образувайки много дълбоки пукнатини с дължина около 500 метра. Но това е само част от цялата история. Геолозите продължили да изследват и открили, че цялата тази пукнатина е страничен продукт на гигантската африканска рифтова система и може да се образува, тъй като континенталният разлом е поддал. През годините тази пукнатина продължава да се разширява, достигайки рекордни за всички времена дължина и дълбочина. За да разберем по-добре това явление, ще трябва да разберем концепцията за тектоничните плочи и континенталните разломи. Земната кора е разделена на няколко тектонски плочи. Тектонските плочи са, казано с прости думи, масивни скални плочи, които изграждат повърхността на нашата Земя. Те се различават по размер и дебелина, като някои от тях имат диаметър от стотици хиляди километри. Най-големите тектонски плочи на Земята са Тихоокеанската и Антарктическата плоча. Тихоокеанската плоча лежи под Тихият океан. Площта е 102 милиона квадратни километра, а дебелината е 100 км. Най-старите континентални плочи обикновено са най-дебели и могат да имат дебелина от 50 до 200 км. Те се наричат континентални плочи, докато по-тънките плочи, които не достигат до 50 км, се наричат океански плочи.
плочи. Едно нещо, което е общо за всички плочи, са тектонските граници. Всеки континент има своя собствена плоча или плочи и точно определени граници. Тези граници обаче не могат да се видят, тъй като са скрити под океаните. Учените от НАСА ги картографират едва при използването на космическите спътници Геосат. Тези плочи не остават статични, а се движат с различна скорост една спрямо друга. Изследванията показват, че някога арабската и африканската тектонична плоча са били слети, но преди около 250 милиона години са се разделили, отваряйки Червено море. Африканската тектонска плоча съдържа не само цялата земна маса на Африка, но и близката океанска кора на север на юг от континента. Тектонските плочи се движат бавно с около 2 до 5 см на година. Учените не знаят точно защо тези плочи се движат по този начин, но се смята, че това се дължи на топлината от радиоактивните процеси, протичащи в ядрото на нашата планета. Учените наричат тази странна сила на движение конвективни течения. Понякога в хода на движението на тектонските плочи се получава разлом. Континенталният разлом е разкъсване на тектонската плоча на континентите, което се получава главно при изтъняване на тектонските плочи. Понякога могат да се появят разломи, които все пак са невидими на повърхността. Вулканичните и сеизмичните дейности обаче винаги разкриват разломите, тъй като трусовете или лавата предизвикват появата на пукнатини на повърхността. Впоследствие на това разломът се разширява до степен, при която може да се раздели изцяло тектонската плоча на две отделни части. Огромните пукнатини, които се разрастват в Африка, са знак, че континентът се разпада. Първият случай е в Етиопия през 2005 година, но през 2018 година голяма пукнатина се е появила също така и в Кения и от тогава продължава да расте, а през 2023 година пукнатината е с размери около 15 метра дълбочина и 15 метра ширина. В случая с Етиопия пукнатината е станала видима заради изригване на вулкан, а в случая с Кения тя просто се е появила от нищото. Със сигурност това е знак, че тектоничните плочи се раздалечават, а през тази година пукнатината се разраснала неимоверно и дори пресича магистралата Нарок в Найроби. Това е накарало местните жители да започнат да запълват пукнатините с бетон, въпреки че това може да изглежда като жизнеспособно решение за тези местни. Експертите от НАСА знаят, че това няма да има значение, тъй като самият процес на разкъсване вече е започнал. Разломът е разделил африканската плоча на две части, наречени сомалийска и нубийска плоча. Оказва се, че африканският континент се разделя на две пред очите ни. Тази разломна долина ще продължи да расте и да се разпространява, докато не се разпадне напълно и между двете плочи ще се образува нов океан. Само да знаете, че така са се образували различните континенти, които виждаме днес. Всичко това е резултат от континентални разломи и разкъсвания. Например, Южният Атлантически океан се е образувал в резултат на разпадането на бившият континент, в който преди около 138 милиона години са се слели Южна Америка и Африка. Ако наблюдавате, ще забележите, че бреговите линии на тези два континента съвпадат точно като парчета от пъзел. Също се отнася и за всички останали континенти. Преди около 300 милиона години на Земята не е имало нито континенти, нито много океани. Имало е само един огромен суперконтинент, наречен Пангея, и само един океан, наречен Панталаса. С течение на годините този континент бавно се разпаднал и разпространил, за да образува многото континенти, които виждаме днес. Този процес се нарича континентален дрейф. Учените смятат, че топлината от ядрото на планетата е улеснила създаването на няколко разлома, които са разбили Пангея на 7-те континента, които виждаме днес. Идеята, че всички континенти са били един голям континент, може би е трудна за вярване и може би се чудите какви доказателства имат изследователите в подкрепа на това твърдение. Има няколко неща, които доказват това твърдение. Едно от тях, както споменахме по-рано, е сходството в бреговите линии. Проверете всеки от 7-те континента и ги сравнете с близките им аналози. Почти бихте могли да ги вместите всички в едно парче от пъзел. Обърнете внимание, че тези крайбрежни линии са били изветрявани от природните стихии през годините. Първоначално, когато тези континенти са се формирали, границите на тези плочи са били перфектно комбинирани. Друго силно доказателство, че Пангея е съществувала са сегашните ни геоложки записи. Геолозите осъзнават, че въглищните залежи в Пенсилвания, САЩ са много сходни по състав с тези, открити в Обединеното кралство
кралство и Германия от същия период. Това показва, че това, което сега познаваме като Северна Америка и Европа, някога е била една голяма земна маса. Освен това, някои идентични растения и седименти са открити на няколко континента, което показва, че някога тези земни маси са били едно цяло. Например, растение наречено семен на папрат, Глос петрис, е открито като вкаменелост в различни континенти. Геолозите също така са осъзнали чрез внимателни изследвания, че скалните образования на повечето планински вериги по света са идентични по състав. Това накарало геолозите да стигнат до заключението, че повечето от впечатляващите планински вериги, като Апалачите в САЩ и Атлантските планини в Африка, някога са били едно цяло, наречено Централна Пангейска планина. Може би ще ви е интересно, че името Пангея е произлязло от двете гръцки думи Пан и Гея. Пан означава цяло, а Гея – земя. И така, името се превежда като цялата земя. На този единствен континент са били необходими около 200 милиона години, за да се разпадне на това място, което имаме днес. Дори тогава обаче Пангея не е съдържала всички земни масиви на земята. Имало е няколко останали острова и няколко големи терена, които сега съставляват днешна Азия. Това е станало преди около между 300 и 360 милиона години. Също така, преди много години, между 200 до 250 милиона години, се образува в сушата Гондвана. Земята Гондвана е един от древните суперконтиненти, които са се отделили от Пангея. Виждате, че Пангея се е разпаднала на два континента, наречени Лавразия и Гондванска земя. Гондвана включва континентите, които сега познаваме като Африка, Южна Америка, Австралия, Антарктида и субконтинента Индия. От другата страна, Лавразия е обхващала Северна Америка, Европа и Азия. Образуването на Гондвана и Лавразия е отворила и нови континенти. Когато се е образувала Гондвана, наоколо са се носили и други по-малки острови. В крайна сметка тези острови са се сблъснали с Гондвана и са се слели с нея. Този процес се нарича акреция. Преди около 150 милиона години Гондвана се е разпаднала по същия начин и се е отделила, за да образува отделните си континенти. Имам един въпрос към всички вас, към моите зрители. Знаете ли всъщност до каква степен е опасно това или не? Приятели, предполагам, че от този видеоклип ви стана ясно, но ако не ви е станало напълно ясно, именно в този видеоклип описвам много по-подробно какво би се случило. Аз бях Айран Фая, приятели. Благодаря ви за отделеното време. Ако сте сметнали видеоклипа за интересен, образователен и забавен, бих се радвал за един лайк и абониране с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа, които ги няма никъде другаде в България. Чао, приятели! И до скоро!